Целта е да изградим агрохранителни вериги от полето до масата, от български суровини и български продукти. Какво ще се случва с субсидирането? Ще има ли промяна там? При всички случаи ще има, но в момента има голямо изоставане по програмата за развитие на селските райони и още от първия час сме мобилизирали всички усилия да наваксаме това изоставане, за да не загубим пари по европрограми от Европейския съюз. Казахте, че имате подозрение, че голяма част от общинските мери и пасища се дават на хора, които нямат и коте. Цитирам ви. Да, правилно ме цитирате. Не са подозрения. Реална информация от животновъди, което не е нормално. Не може общинското пасище, което е до неговата ферма, да е дадено на някой, който наистина няма и коти, животновъда да плаща наем на тоя без котето, а на него да му е дадено пасище надалече, където той прави допълнителен разход да ходи да го обработва, за да си получи субсидията от това далечно пасище, дето няма логика, технически, технологично, практически не може да случи животните му да ходят до това отдалечено пасище. Значи пасищата трябва да бъдат максимално близо до животновъдните обекти. И пасищата трябва да се предоставят на законно регистрирани животновъди, като животновъдни обекти, с брой животни, с информация в системата ВЕТИС. Тези хора трябва да имат право да ползват пасищата и никой друг. Защото сега ги ощетяват, като те плащат наем на един, който нищо не прави, или най-простичко казано, айде най-накрая да въведем правилото, който не работи, не трябва да яде.